По някой път са ми казвали: „Учителю, покажи ни оня свят“. Вечерно време, като спите, нали там ходите? Вечерно време, като сънувате, вие в оня свят отивате. Ходите в един свят и не го знаете къде е. Не е на земята. Съвсем друг свят е. По някой път вечерно време влизате в един дом, гонят ви оттам. В друг влизате и оттам ви изгонят. В трети, четвърти бягате и влизате в една къща, затворите вратата. Онези, които ви гонят, натискат вратата. Вие се събудите и сърцето усещате, че ви тупа. Къде бяхте? Де ви гонеха? В оня свят. Тия къщи, дето се криете, това са човешките тела. Човешките тела са като къщи. Влезете ли в едно тяло, виждате, че не е вашето, после във второ, трето, четвърто, най-после влезете във вашето тяло, залостите се, събудите се. Пак дойдете на земята. Правили ли сте опит да излезете вън от тялото си и да видите, че извън вас съществува друг свят? Има хора, които съзнателно излизат от тялото си и се разхождат, като вечер във време на сън вие ходите на едно, на друго място, слизате, качвате се, хвърчите из въздуха. С кое тяло излизате? Ще кажете, че това е въображение. Това е състояние, чрез което човек проверява връзката между физическия и астралния свят. Ще кажете, че това са сънища, но сънищата се сбъдват. Вечер сънувате нещо, което на другия ден се сбъдва. Какво показва това? В бъдеще, когато се освободите напълно от тялото си, ще имате съвсем друг род сънища. Някой казва: „Аз съм неразположен духом“. Ние знаем причината, откъде иде всяко неразположение. Ако вие вечерно време заспите и дойде някой вампир и ви измучи кръвта, като се събудите, какво ще усетите? Една голяма слабост. Защо? Защото този вампир е измукал кръвта ви. Вие имате някое добро желание, но дойде някой вампир и смуче вашата кръв. Ти като лягаш, трябва да си затвориш вратата, да не влиза този вампир. Ще каже някой: „Карма ми е да ми измучи кръвта“. То не е философия. Ако не беше отворил вратата, карма нямаше да бъде. Препънал се някой, карма е. Ако не беше паднал, тогава карма ли щеше да е? Някой нервен ще каже: „Баща ми беше нервен, майка ми, аз съм ги наследил“. Но ако ги нямаше, какво ще кажеш? Ние обясняваме кармата малко другояче. И вие, вашите погрешки, вашите глупости, не ги обяснявайте все с кармата. Не, ще кажеш: „Не внимавах в своя ход и паднах“. Нищо повече. На сън човек попада на някоя идея, на някои мисли, ни в клин, ни в ръкав. Хората се страхуват от хипноза. Най-голяма опасност от хипноза има в сънно състояние. Като спи човек, често се натъква на чужди неприятни мисли и състояния, които са му предадени чрез внушения. Като се събуди, той вижда, че в него има нещо чуждо. Вие можете да направите един такъв опит, да се уверите в моите думи. За пример, ако отидете при някой престъпник или при някой касапин, който е заклал много кокошки и ягнета, и ядете от неговото месо, вие ще се натъкнете на много лоши състояния. Той предава своите мисли чрез месото. Това е цяла проказа. Мислите ли, че ако някой шивач има скрита проказа в себе си и ви шие някаква дреха, чрез тази дреха няма да ви предаде своята проказа? И вие се осъждате на страдание. Представете си, че извършите едно престъпление. Обирате един банкер. Какво наказание трябва да ви се наложи? Представете си, че това е на сън, обрали сте някой милион, но като се събудите, виждате, че нямате 5 пари в джоба. Изтрезнели сте от това престъпление, но все така направили сте го на сън. Представете си друг сън. Вие сте вегетарианец, обаче на сън ядете печена кокошка. Като се събудите, виждате, че това е било сън, но все пак сте яли кокошка. Какво наказание трябва да ви се наложи? Това, което човек може да направи на сън, и наяве може да го направи. Сънищата не са нищо друго, освен една възможност да направи същите неща човек и в действителният, в будния живот. Понякога сънищата са предпазни мерки да не направи в будния си живот човек нещо, което може да му напокости. Чрез сънищата човек се предупреждава да не извърши нещо лошо. 2 естества има човек. Всякога трябва да се вслушвате в хубавото
и на него да служите, а за другото трябва да си турите памук в ушите. А пък това естество ще ви тури някой път в много бели. Тогава такива бели ще ви тури, че ще се чудите какво да направите и откъде да излезете. Че има и хора, които вечерно време стават като съмнамбули и отиват да крадат. И като стане сутринта, вижда, че в касата му има пари, не знае, че е крал. Има кражби, които хората знаят, а има кражби, които хората не знаят. Та има същества, като легнете вие, те ходят и крадат. И като станеш сутрин, ти си обран, неразположен си духом. Обрал те. А някой път станеш сутринта, ти си разположен. Някой, който е ходил да краде, турил обраното от теб и ти се радваш. Но не се минат 1-2 дена, дойдат и намерят обраното от теб, а ти станеш нещастен. Понякога човек сънува, че е богат и в действителния си живот става богат. Понякога сънува, че е осиромашал, че е оголял и в действителния живот осиромашава. На сън сънува, че учи и в действителния живот учи. Малко изключение има да не се случи на човек това, което е сънувал. В това отношение сънищата не са празна работа. Мнозина мислят, че сънищата са забавления. Не, често сънищата са по-реални от действителния буден живот на човека. Чрез сънищата човек придобива някога много повече, отколкото в будния си живот. Има едно неразривно знание в човека. Като се ражда, той носи известно знание в себе си, но при слизането си от духовния свят в съзнанието му става едно прекъсване и той мисли, че няма връзка между знанието, което носи в себе си и това, което придобива отвън. Това е заблуждение, както в сън става привидно прекъсване на връзката между физическия и духовния свят. Като се събуди от сън, пак продължава физическия си живот. Съзнанието работи непреривно във всяка област. Но като не съзнавате това, казвате: снощи сънувах нещо. Това, което е ясно, наричаме буден живот. Което не ни е ясно, наричаме сън. Когато си легнеш, не бива да мислиш, че духът ти си почива. Нека тялото си почива, а духът да бъде буден и да работи през нощта. Да се изкачи горе за работа. При лягане човек трябва да съзнава, че като дух не иска да почива, а само тялото му ще почива. Сънят има голямо значение за правилното развитие на човека. Човек се учи, когато спи, и във време на тих и спокоен сън той може да разреши някои трудни философски въпроси или всички трудни въпроси, които са го смущавали през деня. Който не може да спи спокойно, нека да се упражнява в това направление ден след ден, месец, година, докато най-после придобие изкуството да спи. В съня си вие не знаете къде да ходите. Вие влизате в един град като чужденци. Ходите из тази улица, из онази. Като легнете, трябва да си турите една идея, да кажете: да ида в училище, или на някое изложение, или в някой храм в невидимия свят, на слънцето или на луната. Вие очаквате за бъдеще нещо. Той, което очаквате, то е вътре във вас. Вие сте едно дърво и трябва да дадете плод. Ако имате този плод, онези гости ще дойдат. Ако нямате плод, никой няма да дойде при вас. То е най-реалното. Постарайте се сънят ви да е спокоен, ясен и приятен. Усилвайте ясните картини, защото сега те са разхвърляни и бегли. Има сънища, които нищо не показват. Дължат се или на препълнен стомах, или на лоши мисли и тревоги през деня, но има сънища, които показват какво ще стане в действителния живот. Те съдържат реални работи. Някога в сънищата си човек може да вижда неща, които ще станат с него, някога може да вижда неща, които ще станат с други хора. Някога може да види неща, които ще станат с обществото, с неговият народ или най-после и с цялото човечество. Пророците на миналото са виждали нещата, които ще станат за цялото човечество и са ги предсказали. Аз съм привеждал този пример. Когато Моисей отива в Синайската планина, минал покрай един овчар. Този овчар заколил едно агне, опекал го и казал: Господ ще ми дойде на гости. Днес ще ми дойде.
Моисей му казал: Господ агне не яде. Такива глупости не прави. Иди да си пасеш овцете. Станало тъжно на този овчар. Като отишъл Моисей горе на планината, той видял, че Господ е недоволен от него. Господ му казал: Иди кажи на овчаря, че ще му отида на гости. Моисей слязал и казал на овчаря: Криви ми са били разбиранията. Приготви се, Бог ще те посети. И Моисей се скрил на едно място, за да види как ще дойде Господ. Овчарят приготвил трапезата и заспал. И Моисей видял един огнен лъч слязал отгоре и изпоял всичко. И всичко това изгоряло. Така Моисей разбрал как Бог посетил овчаря. След 1 час овчарят се събудил и казал: Дойде Господ. И се зарадвал. Овчарят разбрал и Моисей разбрал. Моисей разбрал колко е криво неговото схващане, но овчарят не разбрал по кой начин дошъл Господ. Той мислил, че Господ е дошъл както хората идват на гости. Важното е, когато заспите, тогава да реализирате желанията си. Щом пожелаете нещо, не мислете върху него дълго време. Оставете го за известно време. Някой път хората казват: тази работа няма да я бъде. Но тя тогава става. Ти посей житото в земята и го остави. Денем ние само събираме материала, а вечерно време работим. Следователно, вечерно време той, което си събрал в своя ум, в своето тяло, вечерно време ще го обработваш. Тази светлина, която природата ти е дала, ти ще я използваш. По време на сън, за да премине черния пояс около земята и да отиде в по-висшите области, човек трябва през целия ден да бъде във връзка с Бога, да има молитвено състояние, при което когато и да е и където и да се моли, да има хубава мисъл, да не чака специален момент, за да се уедини за тази цел. Така той се приготвя за вечерта и тогава има условие по време на сън да иде в висши области и там да бъде буден. Изпълни ли се с мир и спокойствие, дойде ли в едно възвишено състояние, то във време на сън ще види една висша реалност, един свят на хармония, красота, чистота и любов, ще влезе в общение с напредналите същества и ще разбере, че има един велик живот. Това ще даде нов подтик, когато се събуди да живее за доброто, за възвишеното, за красотата, за великото. Една от важните цели на съня е да усилва съвестта, висшия морален живот и възвишения стремеж на човека. Има 1000 души горе в невидимия свят, които проповядват на грешника като спи. Повтарят му и му показват образи, като стане сутрин има една промяна в съзнанието. Ако вечерно време не занимават хората в невидимия свят, не ги получават докато спят, то на земята не би се живяло. Човек и като спи не е добър. Вечерно време какви ли не работи прави. Някой път вечерно време на сън вършиш работи, които не са простени. Денем сте като светия. Възможно е денем да сте един престъпник, а вечерно време на сън да вършите светийски работи. И то се зачита, но в будния живот не е. Вечерно време, като си оставиш физическото тяло, с едно друго тяло отиваш в онзи свят. Виждаш много работи и после се връщаш по-подготвен. Ние мислим, че сънищата са илюзия, а много от тях представляват реалния живот и това каквото има да се случи занапред. Има сънища свързани, но има и сънища ясновидски, които помниш през целия си живот и те са по-реални, отколкото много други работи на земята. Добрите сънища са за предупреждение, чрез тях работи Бог и са една мека форма на съобщение, защото ако се съобщи на човека в будно състояние, той може да се разтревожи. Има сънища праволинейни и криволинейни. При праволинейните сънища сънуваш неща, които стават точно така, както си ги сънувал. А при криволинейните сънища сънуваш това, което има да стане в една алегорична, символична форма. Например, сънуваш, че къщата на някой човек се е разрушила. Това показва, че здравето на същия човек е в опасност. Къщата, това е човешкото тяло.
Един момък ми разправя, че сънувал как иде към него един черен човек с файтон. Качил се на файтона и го повел и щом стигнал до една воденица, онзи разпрегнал конете и момъкът се събудил. Наскоро след съня му умряла сестра му. И втория път сънувал момъка същият сън. Тогава умрял баща му. Този сън показва какво ще се случи. Черният разпряга конете от каруцата, каруцата е тялото. Всички животни, като куче, котка, лисица, мечка, вълк и така нататък, всякога упражняват влияние върху хората. И от астралният свят често си служат с тези форми. Когато вие спите във време на сън, те ви ги представят. За пример, вие искате да знаете кой човек какъв е, искате да вършите търговия с него, сънувате вълк. Значи, този човек, с когото искате да направите търговия, той има характера на вълка. Или ако сънувате вол или кон, той показва характера на човека и от това ще съдите. От невидимия свят всякога уподобяват хората с известни символи. Един символ на животно не е лош. Той означава известна божествена идея или в положителна, или в отрицателна форма. Кучетата означават лошите страсти в човека. Щом яздиш черен кон, ще се скараш, но ако сънуваш бял кон, ще се примириш с неприятеля си. Един приятел сънувал, че убива една змия, но после тя се превърнала в мравки. Змията представлява гордостта и злобата, а мравките – користолюбието. Значи той се е справил с змията, но с мравките не могъл. Когато сънуваш грозде, сливи, това са неприятности на физическо поле. Когато на сън ядеш плодове, това всякога означава неприятност. Ако направиш на сън едно престъпление, това показва, че съзнанието ти не е чисто. Трябва да си чист. Сънуваш сънни мечки. Сънните мечки съществуват. Когато някой човек намисли да ти направи някаква пакост, в съня ще се появи една мечка. Той показва, че в действителния живот една двукрака мечка мисли да ти напакости. Една разумна, жива мечка те взема за прицелна точка. Защо е това? Прицелна точка е. Защо вълкът обикаля една кошара? Даже овцете разбират кога ще дойде вълкът. Ако овчарят е добър човек, овцете ще знаят 24 часа по-рано кога ще дойде вълкът. Ако искате да знаете какви сили в даден момент действат, ще видите за кое животно или за коя птица мислите повече. И ще си направите диагноза. Какви сили функционират във вас? И в окултната наука има известни системи. Да кажем, имаме съзнателни сили от животински вид. Тогава ще прекарате други форми, като формите на някоя овца или вол или кон, за да противодействате на лошото влияние на другите форми. Ще вложите форми на животни с положителни черти, които да противодействат на тия с отрицателни черти. Силите на животните могат да се разделят на два лагера – на положителни и отрицателни или разрушителни и съграждащи. Идва при мен един българин и маняр. 25 години се занимавал да търси пари. Всички заровени съкровища знае. Само един знак не знае. Знае всички знаци, но един не знае и като го намери него, ще прибере богатството. Той чул за мене, че зная и дошъл да му кажа последния знак. Казва му: ти 25 години се занимаваш с иманярство. Ако беше насадил лозе и го беше обработвал толкова години, сега щеше да имаш 200 000 лева. Казва: един съсед ми развали работата. Как я развали? Сънувам една вечер, че идва при мен един ходжа и иска да ми покаже мястото, дето е заровено съкровището. Та на другия ден, като стана, да го разкопая. Тръгнах с него и вече наближаваме мястото, иде един мой съсед, който имаше да взема 1000 лева от мен. Той ме хвана и каза: дай ми парите. Кажи кога ще ми дадеш парите. Остави ме, този човек ме води да ми открие едно богатство. Не ме интересува, аз искам да си ми дадеш 1000 лева. Сборихме се, ходжата си отиде и не дойде вече. Казва ми: кажи ми мястото. Какво да му кажа сега? Какво бихте му казали вие?
Ходжата ще дойде пак. Вечерно време сънува някой, че е плакал през нощта. Става, безпокои се. Сънувах лош сън, плаках. Казвам, да плачеш вечерно време е голямо благо. Радост на сън е плач на действителния свят. Плачът в съня е радост в действителния живот. Така седи работата. Ако можехте да тълкувате сънищата си, много неща ще можете да предвидите и да избегнете. В свещените книги се предават много неща. Един фараон, за пример, е сънувал, че от една река излизат 7 тлъсти крави, които пасат тревата. След тях излизат други 7 крави, но мършави. Те изяли тлъстите крави. Който не разбира от сънища, той не може да разбере какво означават тия крави. Който разбира обаче, той може да каже, че на земята ще настъпят 7 плодородни и 7 гладни години, които ще изядат всичко това, което плодородните години са дали. Фараонът извикал всички мъдреци, всички учени хора в Египет да разтълкуват съня му, но никой не можал да го разтълкува. Тогава трябваше да извика Йосиф от затвора. Той да изтълкува сънят на фараона. Йосиф каза, че ще станат в Египет 7 години на голямо изобилие, а след тях 7 години глад. Ако не се вземат мерки, ще пострадат целия Египет. Като видял голямата разумност на Йосиф, фараонът го направил главен везир, главен управител на цял Египет. Значи всичко, каквото човек има да преживее, той го преживява чрез сънищата си. Нещата не само се предвиждат, но се и пречувстват. Сънищата това са един потик от невидимия свят. Обаче вследствие на своето голямо неверие, хората често не обръщат внимание на тези предупреждения и за това се натъкват на големи противоречия в живота си. Често вие събирате неспособни мисли. Дойде една мисъл, втора, трета, събирате ги, направите цял клас, разсъждавате, мислите и резултатът е равен на 0. След като сте работили 1 час, решението е вече 0. За пример, обидил ви някой и вие мислите как да му отвърнете. Лягате си и започвате да пишете една история, втора, трета, четвърта. Станете сутринта, отхвърлите всички статии и казвате: няма да му пиша нищо. Отхвърляте каквото сте решили. Защо дойдехте до заключението, че не трябва да му пишете, че трябва да го оставите? На какво основание решихте да не му казвате нищо? Цяла нощ мислите, цяла нощ искате да му дадете да разбере, а при зори се отказвате. Как ще си обясните, че при изгрева на слънцето сутринта казвате: нищо няма да му кажа? Той е приел по-рано всички ваши излияния, всичко, което сте му говорили през цялата нощ. Вие му говорихте, вие се споразумяхте. Той се извини и за това вече му прощавате. Ако не бяхте му говорили през цялата нощ, той нямаше да се извини. Той казва: направих това нещо, аз се извинявам. Ти извиняваш погрешката. Ставаш сутринта и казваш себе си: прощавам му. Това е психологически процес. Вие трябва да имате едно разрешение. Ако няма, напразно е всичко. Мъжът като по-силен от жената мисли, че има право да си служи с закона на пръчката и я прилага на общо основание. Тя мълчи, не роптае, не се противопоставя. Защо? Слаба е. Вечерта, когато мъжът заспи, тя връзва ръцете и краката му с въже, набива го добре и му казва: разбираш ли сега и ти този закон? Втори път ще ми дадеш ли такъв урок? Ако ти не беше ме бил, и аз нямаше да те бия. За това е казано в писанието: с каквато мярка мериш, с такава ще ти се отмери. Някои жени се чудят как да укротят мъжа си. Ако жената можеше да пее сладко, когато мъжът спи дълбоко, на другия ден сутринта, като стане, той ще бъде мек като памук и ще има най-хубавото настроение. Един от неговите методи за възпитание на децата е да ги възпитава на сън. Направете опит да извикате при себе си учениците си, когато спят. Ако в сънно състояние те могат да се свържат с съзнанието на своя учител, от тях може да се очаква нещо добро. За ония ученици, които във време на сън не могат да се свържат с съзнанието на учителя си, казваме, че нямат будно съзнание.
Така всеки учител може да провери будността на съзнанието на учениците си, да знае как трябва да постъпва с тях. Само уния ученици могат да възприемат учението на своя учител, на които съзнанието е будно вечер във време на сън. Не е ли будно съзнанието им, от тях нищо не може да се очаква. Този метод е приложим не само при възпитанието, но и при други случаи. Например, ако искате да знаете можете ли да работите успешно със своя приятел, извикайте го на сън при вас. Ако се отзове на поканата ви, работите ви ще вървят добре. Ако не се отзове, между вас няма разумна връзка. Що е безлюбие? Светът, който няма никаква форма, няма никакви възможности, няма никакви условия. Един свят, в който се мъчиш да вдигнеш известен товар, не може да го вдигнеш. Случвало ли ви се някой път, вечерно време искаш да се събудиш и не можеш? Някой товар паднал на гърдите и не можеш да го вдигнеш. Благодарете, че в тия сънища имаме някои, които ни обичат и ни помагат. Казват, човек не трябва да бъде суеверен. Та по-суеверен век от нашия има ли? Материализъм. Това е най-голямото суеверие, което съществува в света. Идеализмът и то е суеверие. Това са две сенки на нещата. Едната са я нарекли идеализъм, а другата материализъм. Никакъв идеен живот. Питам ги аз, къде е идейният живот? Едните казват, той, което виждаме, то е реалността. Другите искат да ме убедят, че той, което виждат, то било реалността. Казвам, чудни хора сте вие. За мен и двете неща, за които говорите, не са реални. Ти държиш една снежна топка в ръката си. Стопи се топката, де е реалността. От една страна идеалните неща ги наричат реални, а от друга за реално взимат той, което само се изявява в света. Материалните неща само до известна степен са верни. Реалните неща са видими само за разумния човек. Само реалното в света е видимо. Дали ти го виждаш или не, това няма значение. Важното е, че тегне върху теб. Някой може да отрича Бог колкото си иска. Въобразяваш си, че си свободен, но върху теб има една сила, която те контролира. Ти си под нейна власт. Ти отричай тази сила колкото си искаш. Тази сила обаче ще те приспи. Ти казваш, че си юнак. Дойде тази сила, налегне те и ти щеш не ще заспиваш. Понеже се мислиш за много безстрашен и не искаш да се подчиниш, тя в съня ти прати една голяма мечка и като те подгони тая мечка, разтупа ти се сърцето, не можеш да заспиш до сутринта. Питам, тази мечка от съня ти съществува ли някъде? Съществува ли мечката, която те гони на сън? Има мечки в гората, които материално съществуват, но те не те гонят. Питам, как тогава, което не съществува те гони, а което съществува не те гони? Мечката в живота е реална, но не те гони, а мечката в съня ти е нереална, казваш илюзия е, а тази илюзия вечерно време мира не ти дава. На сън мечката е много реална и кара сърцето ти да тупа. Така че всяко нещо, което въздейства върху човешкия дух, е реално или, както казваме, има връзка с човека. Хубаво е да записваме сънищата си. Много малко хора правят това. Нека да се запишат точно както са. Някои сънища са ясни, а някои са наполовина неясни. Вие сте слязли от невидимия свят. Залечило се е възпоменанието за оня свят. Казвате, как става? Сънувате един сън много ясен. Станете, ясен е в ума ви, не искате да го запишете. Легнете втори път да спите и като станете, нищо не помните. Нещата лесно се заличават. Щом станете, запишете съня, защото като легнете втори път, после нищо няма да остане. Казвам, всичките неща, които се заличават в човешкото съзнание, не са реални. Този живот, който преживяваме сега, то е една голяма илюзия. Не са важни работите, само се опитват нещата. Най-първо ти дават една позлатена пара. Ти си мислиш, че е златна, а тя е позлатена. Като носиш в джоба си тази пара,
Няколко месеца ще се убедиш, че тя е медна, че не е златна. В живота си ще видим, че много наши мисли и желания са позлатени. Често хората се натъкват на противоречия. Защо? Това, което считат реално, излиза нереално преходно. Например, младата мома обръща внимание на момците. Който я види, спира се и иска да се запознае с нея. Тя е доволна, мисли си, че е в реда на нещата момците да се интересуват от нея. Като стане 30-40 годишна, момците заминават край нея, не й обръщат внимание. Тя се чуди какво е станало, защо никой не се интересува от нея. Много естествено. Тя не е тъй млада и красива, както е била по-рано. Тя гледа на преходните неща като на реални. Реалността се отличава с ясни виждания на нещата. Има реално виждане, има и илюзорно виждане. От това гледаще има реални сънища и нереални. Виждаш на сън баща си. Можеш да го виждаш реално, но можеш да го виждаш нереално. Моят съвет е този. Не се месете в работите на човешкия порядък. И не мислете, че можете да го поправите. Никой не го е поправил досега и вие няма да го поправите. И никога не се опитвайте да разрешите дали нещата в човешкия порядък са прави или неправи. Ред и порядък няма там. Там ще си мълчиш. Русите казват: мълчи и не разсъждавай. Щом влезете и излезете от човешкия порядък и влезете в божествения порядък, там е другояче. Там има условия човек да се развие. Така трябва да се разбира. А вие едновременно искате да живеете в божествения порядък и в човешкия. И каквото спечелите в единия порядък, изгубвате го в другия. И вечерно време влезеш в божествения порядък, а сутринта, като се събудиш, влизаш в човешкия порядък и там имаш все загуби и загуби. Спането защо е дадено? Чрез спането вие влизате в божествения порядък, със събуждането влизате в човешкия. И тогава, като се събудиш, целият ден си неразположен. И писанието казва да се отрече човек от себе си. Подразбира да се отрече от един човешки порядък, дето няма управия.